is this bitch wife? Абе, това е мъх от дрехите ми. Трябва да пусна прахосмукачка. Мислех си, че е хлебарка. Щом си цъкнал на този клип, значи животът ти е скучен. Искаш драма. Интересуваш се какво правят другите хора, вместо да вземеш живота си в твоите ръце. Е, приятелю, имам наистина лоши новини за теб. Ти си клюкар! Умираш си за клюки. Няма те съда и аз съм така. Ти се едно ме е лизнала някаква крава е така нагоре. Да, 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 всички чухме за скандала между Лина и Линшо. Чакай, какво? Лина и Линшо. Лина и Линшо са един и същи човек. Исках да кажа Лили. Лили. Ми то от толкова вече драма и клюки се побърках. На втория по-гаден въпрос, какво всъщност стана между мен и Лили? И след тази нейна постъпка, мисля, че всички си отговорите на въпроса защо вече не сме в добри отношения. Какъв човек е тя и защо вече не участва в русалки? Много ми се иска да знаех отговора на този въпрос, но за най-огромно съжаление, дори аз не знам какво става. Аз имам най-добрия отговор по този въпрос. Едно в едно зад блока и всичко приключва. Проблемите не се решават с бой и с пари. Проблемите се решават с много бой и с много пари. Това е, да продължаваме. Но чувал ли си за по-големия скандал между Шарлот и Клео? Не? Е, аз да, понеже съм голяма клюкарка, сега ще ти разясня абсолютно всичко. Аз съм Джордж, между другото, здравейте. Тук някъде ще ви излезе моя инстаграм, може да ме последвате и там, и в тикток, и да си се гледаме навсякъде просто. Вече може да започваме с скандала между Клео и Шарлот. Още на петата секунда Клео нападна Шарлот. Смятайте какво предстои тогава. Благодаря. Извинявай. Развали всичко, ма що се извиняваш? Нали тук скандали ще правим? Добре ли си? Sure. Мисля, че да. Не се извинявай, вината не е твоя. Просто съжалявам за случилото се. Клео, защо ме саботираш? Защо ми саботираш клипа? Тук хората дойдоха да гледат драма, ти се извиняваш. Не знам как стана това. Тук вятърът е доста силен. Дърветата създават нещо като тунел. Ти май си нова. Казвам се Шарлот. Дебелата. Клео. Патра. Е, какво мислиш за училището? Мани го това училище, мисля, че ще има страхотен скандал между Клеопатра и дебелата Шарлот. Да продължим. Иди нахуй, дълбаю! Клео започва да столква Шарлот, което значи, че нещо е намислила. Тя изглежда мила. Само изглежда. Мислиш ли? Усмихната и дружелюбна е. Ема, ти си приятелка на Клео. На чия страна си, жено? Май с Луис се разбират добре. Забелязах това. Дай! До болка ми е познато това лице. Едва ли има нещо между тях? Съмнявам се. Тя се държи приятелски. Съвсем приятелски. Начинът, по който отмята косата си, сладките усмивчици и пресиленият смях. Много приятелски. Гърл, сериозно ли ревнуваш от дебелата Шарлот? Ще го приема за да. Мисля, че трябва да я проучим. Права е. Все пак първа стъпка – проучване на врага. Трябва да знаем с кого ще се бием, с кого си имам работа. Какво? Луис знае нашата тайна, а тя се опитва да се сближи с него. Клео. Не знаем нищо за нея. Време е да научим. Защо Ема защитава толкова много Шарлот, искам да знам? Да не би да са сключили таен съюз и след това да искат да отстранят Клео заедно. Нещо в нея не ми харесва. Не бъди толкова подозрителна. Не ми ли вярваш? Виж това. Открих старото училище на Шарлот в интернет. Името й никъде не се споменава. Няма. Няма никаква Шарлот Уотсфорд. Сигурна ли си, че това е училището? Да. Трябва да... Да предупредим Луис преди да е впила ногти в него. Тоест, преди да разбере, че сме русалки.
Да, точно така. Сигурно е трудно да се преместиш в ново училище. Тя иска да каже здравей. Чакай! Чакай! Видяхте ли погледа на Ема? Погледа на Ема беше: Шарлот, Клео знае за теб. Пази се, давам ти знак. Ема, много си съспишас. Ще те следя. Здравейте. Да, малко е трудно. Но всички тук са много мили. Така е. А и хората тук са напълно откровени. Значи и обичаш изкуството. Да. Видяхте ли това? Шарлот също отвърна на Ема. Ей така. Бях най-добрата в класа по графика и керамика. Дори и организирах две изложби. Нима? Сигурно много са се гордели с теб в училищния уебсайт. Е пълно с статии за това. Всъщност, може би и не пише нищо за мен. И защо? Преди да напусна, стана страхотен пожар. Канцеларията изгоря и всички досиета бяха унищожени. Това е интересно. Искам да знам, Ема, на чия страна е. Вече се обърках. Пожар унищожава целият архив на училището. Доста удобно, не мислиш ли? Съвсем не. Началото ти е изписано. Предателка! Би трябвало да се споменава в училищния уебсайт. И? Пише за това. След няколко дни ще бъде готова новата канцелария. Старата бе унищожена по време на пожар по-рано тази година. Добре де, имало е пожар. Пожарът е предизвикан от една или няколко неизвестни личности и започнал от кабинета по рисуване. Клео, нали не мислиш, че... I wanna destroy this bitch! Здравей, Шарлот. Готова ли си? Да, напълно. Луис! Здравей! Как си? Добре. Ти с Шарлот ли излизаш? Всичко наред ли е? Да, всичко е чудесно. Я. Дебелата Шарлот се опитва да измъкне гаджето ти. Ако има проблем, може да поговорим. Няма проблем. Върви, забавлявай се. Добре. Върви, забавлявай се. Каква идиотка съм. Ето я творбата ми. Виж това. Пълен буклук. За Шарлот ли говори? Или за това нещо, дето извади от чантата? Защо? Тя каза, че обича керамиката. О, да. Но тя твърди така, Ема. Прилича ли ти на нещо, което бих изложили в галерия? Може би Клео започна да се осъзнава, че Ема всъщност не е приятелка, а е под прикритие и действа с Шарлот зад гърба й. Клео, не дей! Откажи се! Ема! Не мислиш ли, че е малко нестабилна? О, да. Тотален дисбаланс. Много точно определение. Благодарение на мен не се е сгромолясала още. Кой не се е сгромолясал още? Майка ти! Ланда, анализаторът ми на данни за времето. Последният път, докато се опитвах да я настроя, падна. Не е била балансирана. Тя? Да, заради формата й. Но Шарлот направи керамична поставка и сега е солидна като скала. А ти какво правиш тук? Нищо, дойдох да клюкарствам. Просто минавам. Клео, понякога ти си... Пълен буклук! Няма по-точни думи, скъпа. Чакай, аз бях от страната на Клео. Видя ли, че няма нищо? Сега ще престанеш ли? Бате, та много упорито продължава да защитава Шарлот. Да. Не се занимавай повече с това. Добре. Някой си е забравил дневника. На Шарлот е. Още клюки! Тя седеше тук? Не, Клео. Добре, Ема се води приятелка на Клео. Нали така? Защото те са русалки, те са приятелки и трябва да си пазят гърбовете. Но като гледам,
Ема пази доста старателно гърба на Шарлот. Не го прави. Няма, само ще го прибера зад бара. Аз ще го сложа там. Няма проблем, остави на мен. По-добре. Клео. Без да искам. Арджей? Среща с Арджей? Йоу, човек! Арджей! Сериозно, някой се е навил да я целуне? Клюки! Как ли ще завърши всичко? Нека да видим. Всичко е тук в дневника. Арджей, Арджей, Арджей. Имат среща другата седмица. Може би Арджей е гаджето й. Това не е ли хубаво? Защо да е хубаво? Значи с Луи са само приятели. Клео, знам, че все още имаш чувства към него, но трябва да престанеш. Ще спра веднага, щом Луис разбере за Арджей. Ааа, още клюки! Трябва да обясниш някои неща. Така ли? Така е, все пак имаме клюкарско събрание. Всичко трябва да се знае от всеки. Да, и то веднага. Видяхте ли това как се изниза? Бате, просто ли си как се изнижеш точно по средата на клюката? Какво? Всичко. Нищо при теб не се връзва. Например? Проекти отзад как зяпат само, обаче и те са тука за клюката. Например? Арджей? Чела си дневника ми? Не. Добре де, открих го случайно. Беше отворен. Вътре има снимка. Луис май не знае за това. Да, това беше и моята реакция, като видях снимката и си викам, кой се е навил да целуне та шундра? Защо се смееш? Участвам в театра. Ална група. Играем Ромео и Джулиета. Това не са срещи, а репетиции. Ето. Виж. Други въпроси? Не. Това е достатъчно. Добре, заформи се вече тук интригата. Клеопатра се оказа страшна тигрица, обаче и дебелата Шарлот не се дава. Докъде ли ще стигнем? Искам и аз да съм русалка. Писни ми! Луис, да събере ли нещата ти? Ама той верно си излиза с Шарлот, смисъл? Да, Шарлот, би било чудесно, благодаря ти. Какво казваше? Какво прави тя тук? И аз това се питам! Лови риба? На нашето място? Стига, Клео, какво толкова е станало? Клео е бившата ти приятелка и ти водиш дебелата Шарлот там, където си се целувал с Клео, на вашето място. И питаш, какво толкова, Клео? Клео? Изводите до тук. Клео изгуби Ема и Луис. Шарлот се намърда там, където ни е мястото. Да ви представя Анет Уатсфорд и дъщеря й Шарлот. Бате, там насякъде ли я имаме, човек? Ти! Ти? Аз! Познавате ли се? Не, само дето и открадна приятелката, гаджето, а сега идва и в къщата им. Не се познават. Да! Познаваме се. Фантастично! Това е чудесно! Тежка битка ще бъде.
Двете сигурно имате общи неща. Ужасно си прав. Това е хубаво, защото ще се виждате често. Надявам се. Направо страхотно. Аз ще отворя. Сигурно имате много общи теми. Мода, музика, момчета. О, не знаеш колко си права. Какво искаш? Трябва да видя Клео веднага. Клео? Шарлот! Луис? Ето кой се появи, най-големият ми приятел. Генчо Пушката. Онзи Луис? За когото се говориш? Колко неловко. Има ли как да стане още по-драматично? Клео, ще ми подадеш ли брашното? Поди си го вземи, ма тъкмо ще отслабнеш. Извинявай. Клео. Патра. Клео. Патра. Дебелата Шарлот за сега води с доста точки. Горката Клео. Дали някога и тя ще обърне играта, въобще не знам. Ма, мъчно ми става вече. Шарлот. Двамата с теб си прекарваме чудесно. Така ли? Наистина ли? Да, наистина ли? Аз това се очудвам. Да, но май нещата поемат в друга посока. Нима. Нима? Определено. Не, че не те харесвам. Харесвам те. Така ли? Така ли? Знаех си. Ей, йо, what the fuck? Клео! Това не е което си мислиш. Бате, то говнар го искат две момичета. На мен никой не ми обръща внимание. Може би и аз трябва да стана... Пълен буклук. За да ми обръщат внимание. Положението не е никак добре за Клео. Но, те знам, може да се обърне играта. Кой знае? Шарлот! Ти нахуй, дълбоюр! Какво правиш тук? Ще ти помагам. По-скоро имаше предвид... Той дох да изям всичко от хладилника. Шарлот и Клео не са приятелки. Това е ясно на всички. Все пак си имат техен бив, нали? Карат се за Луис, въпреки че... Не разбирам защо се карат за Луис, тъй като той е... Пълен буклук! Както и да е, смисъл, аз ако бях на мястото на Клео, бих последвала Шарлот да видя какво е намислила. Клео я проследи. Знаех си, че ще я проследи. Шарлот. Шарлот, трябва да ти кажа нещо. Бра! Бой, каква беше тази физиономия? Има котка, няма котка. Има котка, няма котка. Голям съм трол. Лео! Чух, че си се справила с теста. Така е, най-добрата ми оценка до сега. Няма ли да ми благодариш? Искам да й направя някаква хватка и силно да я заболи! Благодаря. За всичко. Колкото и да ми е трудно да го призная, Шарлот направо премаза Клео. Това определено не беше краят, клюкари такива. Това видео ще има втора част, втората част излиза в събота. Ако видеото ти е изкефило и искаш още подобни реакции, един палец нагоре, един сабскрайб. Така ще знам, че не съм единствения клюкар. Пълен буклук! Да, благодаря, Клео. Когато трябваше да го кажеш на Шарлот, не го каза.